Бузлуджа е нещо, с което трябва да се гордеем. Мощ, сила, излъчване. То е едно НЛО на престъпен режим. Гордост и болка. Дори да го разрушат, както се казва, пак ще се остане като сила. Голямо кръгло и излишно. Паметник на безумието. Ние българите сме създали един уникален, модерен символ на съвременна България. Паметник на забравата. Много похабена енергия. Страшно много. Този паметник няма никакво бъдеще. Това е невъзможно. Пример за целия свят, че грандоманските проекти са нежелателни. Ти знаеш този майстор как е правил тази врата с кафмирах и да отиде там и да щупи стъклата. Хем не си искало да го унищожим, хем според мене не бива. Както не можа да разрушат маузолея, така не може да разрушат това. Трябва да се превърне в музей и да знаят поколенията как се е строило. Това са много усилия на много хора, целият им живот и да го зачеркнеш, да им кажеш това, което вие сте направили, няма никакво значение. Ние живяхме в общество на лъжата. Това е нормалното. Трябва да има различие, но не трябва да има разруха. Това не е старина, това е съвременност. Това е паметник и на сега, и на сегашното, и на бъдещето.